Здравей! Hello. Здравей! Добро утро! Good morning. Добро утро! Добър ден! Good day. Добър ден! Добър вечер! Good afternoon. Добър вечер! Лека нощ! Good night. Лека нощ! Довиждане! Goodbye. Довиждане! Чао! Bye bye. Чао! До скоро! See you soon. До скоро! Приятен ден! Have a nice day. Приятен ден! Приятна вечер! Have a nice evening. Приятна вечер!